Ей, благодаря ти, изключи го това. Днес е голям празник, сирни заповести. На този ден по-младите искат прошка от по-старите. Кумове, кумци, близки и познати, всички искат прошка за сторените от тях през годината грехове. И ние днес с моята снаха се приготвяме за празника. Ти, снахо, изметри къщата, наточи баница, ама със сирене да е, че нали знаеш, от утре започват великденските пости. А пък аз ще запаля огъня, да изгорим буклука, въшки. Айде, деца, елате да запалим огъня. Айде тук донесете дръвцата да запалим огъня. И слушайте какво ще ви кажа. Всички ще прескокнете огъня. Кой скочи най-високо, той ще е най-здрав и най-силен през годината. И като дойдат чумалите, да се не плашите от тях. Те са добри, гонят злите духове от домовете ни. Я прескокнете огъня да видим. О, браво, браво! Колко високо скачате! Всички ще сте здрави през годината. А сега я да идем при майка ви, да видим дали опекла баницата. Ти, снахо, опече ли баницата, за да подредим софрата? Изметах двора, мамо, направих баницата, опеках я, служих и всичко е наред. Аз ще отида да налея вино, да посрещнем гостите, да има с какво да ги почерпим. Да отида да нацепа дравата, защото стана пладне и да стане по-връже баницата. О, я вижте каква софра е подредила моята добра снаха. И баницата е служила с сирене, и питката, и винцето, да даже и хълбата за децата се седила да сложи. Чакаш, така се снимаш и чакаш, спира, Бабо, дядо, идват гости. Аз така съм снимала, няма страх. О, това са кумицата и кумеца. Тия се обадиха, че ще дойдат на гости. Добър ден, куме! Днеска е силни заповестни ден за прошка. Ако съм ти прегрешила нещо през годината, да ми простиш. Добре дошли, кумице, да сте живи и здрави. Простено ме от мен, а и от Господ ще ви прости. Добър ден, кума! Добре здравей! Добре дошла, кумице. Заповядайте. Добър ден, куме! Дослеждаме ви на госте да ви опростим този ден, че той е най-велик, да бъде всичко най-хубаво. Простено да ти е. Добър ден, кума! Ето идем ви на гости с нашето бебенце, да го видите колко е пораснало. Ако имате нещо против, ние можем да се стърпим и да сме прегрешили. Добре дошле, куме, да ви е простено и от Бога, и от мен.
И аз сега идват и съседките, Станка и Стоянка. Тук ли си, ма? Ида да ти се помоля да ми простиш, сестро. Лятушка ти открадна хвачката с пиленцата заедно, да ми простиш. Досетих се, че ти си направила тая работа, ама да ти е простено, то признат грях не е грях. Хайде, купчике, и аз и да дойде време да се опростим. Цяла година гледам твоята градина, твоите хубави ябълки. Ще си набера да ми прости. Аз гледам, че половината ябълката е обрана. Добър ден, кумчике! Отдавна вече чакаме да дойдат тези християнски празници, силни и заговени. От коле нашите кумчици ходят по сватби, по сърденки, под благи и по попрелки. Може нещо волно или неволно да сме си пригречили. Ако има такова нещо, прости ми. Простеното ви е от Бога и от мен. Заповядайте на трапезата. А сега да благословим трапезата. Винаги да ни е пълна и хляб никога да не липсва от нея. И аз нахо начупи баницата да почерпим гостите. А вие, деца, я станете да завъртим халвата, да видим кой ще е най-здрав през годината и на кой зъбките са най-здрави. Браво на нашето момче! Гледай какъв юнак ще стане! Бабо, дядо, чуват се звънци, чумалите идат, хайде да ги посрещнем!
Кукирски състав село Отец Паисиево, община Калояново, област Пловдив. Подохнали